не сманяци, както обикновено всичко става. Последния момент всичко екшен, никой няма боя, никой няма знаме, никой няма ебански. Мишията трябваше да им направя... Тримушия. Тримушия, ебански сутринта. Има добри представители на американския отбор. Айде, котки, но нашите не са лоши хич. Нашите са момичета. Нищо няма да ти паза. Значи, ставаш едно място всичко, не тук в... Е, там той ще снимай за това, което съжалявам. Усмихни се на камера. Ти не се състезаваш? Юра Камфенедър? Треньор, кажи, че. Не, тре... Събличай се, бе, събличай се. Събличай се. Събличай се. Кажи в момента какво става. Кажи за камерата. Тия гейове ни гонат, разбирате. As I welcome you, ladies and gentlemen, I'd like to welcome your athletes of the Natural Olympia 2007. Athletes, this is your day. This is your show. And may the ancient Greek gods be with us on this glorious day. All right. А, човек? Айде, това за къв? Чакай микрофона, маца, ти едат тия. Ти избега, баба. Hello everybody. I'm Angie from Bulgaria, from Sofia. I'm 28 age old and I'm single. Good. I work like a singer, I work like a model, like a choreographer, like a director, and like a dancer. I work in one TV show, Fitness Mania. Yeah. I train 10 years, and fitness for me is very important because I'm the pop star in Bulgaria. And I have two albums and many video clips. And thank you very much. Quarter turn to your right. До мене е и шефа на Федерацията на натуралния бодибилдинг в Македония, Оливър. Оливър, приятелю, какво да насочи към натуралния бодибилдинг, защото ти навремето състезаваше на IBB, мисля. Отказали се и какво те накара да вложиш усилия да създадеш една нова федерация в вашата страна? Натуралният културизъм е нещо ново, нещо, което е в момента на мода, е интересно и всички знаем колко е трудно да се подготвиш без стероиди, без забранените станции. И мисля, че бъдещето е в натуралния културизъм и това съм насочен. Колко човека имаш днес тук в Соло на състезанието? Вече имаме трима човека, които са в мъже, форма мастерс. Имаш мастерс над 40? Над 42 и един е в Open Men, който е мъже до над 100. Само преди една седмица ти направи националния шампионат на Македония по натурален бодибилдинг и фитнес. Какъв беше интересът? Имаше ли публика? Какво ти казаха хората, които те познават след това шоу? Ще има ли успех? Ще има ли нови хора, които се включат в тази идея? Значи при нас културизма е традиция и това е ново, беше доста добре организирано. Участието също на българския отбор и сръбския направи още да е по-интересно. Окей, пожелавам ти успех на твой отбор тази вечер. Дано ние, българите и македонците, да заземем повече челни места в този нов, полезен и спорт с голямо бъдеще. Успехи на българския отбор. Спасибо. Се видим. Ladies and gentlemen, let me tell you something.
I'm gonna make you an offer. You cannot refuse. Oh, I'm sorry. Did I break your concentration? Hi everybody, my name is Victoria Simeonova, I'm from Bulgaria and I'm 32 years old. I was a part from Bulgarian team of white athletic for several years and now I do fitness and jogging for my pleasure. Thank you very much. 85, Venicia Koliva. 86, Ivana Stefanova. 87, Petya Ninova, and 88, Nelly Ivanova, Bulgaria. Ladies, step up to the black line, please. Toes pointed forward. Work with me, folks, please. Bronze medal, number 84, Victoria Ivanova, Bulgaria. Second place, 155, Grace Crossland, Australia. Silver medal. And your winner? Gold medal, sports model, Natural Olympia 2007, number 156, Emily Troyes, Australia. USA and Anne Georgieva, Bulgaria. Fourth place, we'll need a participant medal. Will be Anne Georgieva, Bulgaria. Конкуренцията е доста голяма, както беше тя състезавам в две категории, при мъжете и при юношите. Надявам се при мъжете да се класирам добре и при юношите да ги смачкам. Ще видим какво ще стане след малко, след около 10 минути излизам, сега малко съм напрегнат, загрявам в момента
и да носиш късмета да е с мен, съдите също, публиката също има. Има яка публика за тебе. Приличаш на Шон Рей, имаш структурата на Шон Рей, усмивката на Шон Рей. Шон Рей излезе млад на сцената на времето, на твоята година 17 завоюва Мистер Америка. Може и ти да бъдеш българското чудо в натуралния бодибилдинг. Това е второто състезание за мен. Надявам се за напред да имам все по-добри успехи и да покоря най-големите върхове в този спорт. USA. Silver medal. Number 15, Andrew Chappelle. And the winner of the gold in the junior men natural Olympia 2007, number 12, Anton Bolmanov, Bulgaria. Second place, 57, Anton Golomanov, Bulgaria. And you may take your place on the podium. Congratulations, and your winner of the Open Short Division, Natural Olympia 2007, number 52, Leo Sousa, USA. Up on the podium, Leo.